Здравейте хора, в днескашното видео ще играя с един приятел на CS и ще пробваме един гейм мод Wingman. До сега никога не съм го играл, тъй че тъкмо ще го играем, ще го пробваме в този клип. И да, сега ще му изпратя кода и ще почнем. Сега го инвайтнах, сега трябва да влезе... его е. Коста е? Коста, Боре? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Да, чувам. Добре, значи трябва да задържа това. О, приема по инферно! Тук май играем двама срещу двама. На различни позиции ли се спаваме? Не, в един същи отбор сме, ето бе. Ще се спавнахме тук, а не на нормалното място. Защото ние сега сме контратери. Ама, чуваш ли ме? Чувам та, да. Ние трябва да се спавнем и там, бе. Офаре, Арсай. Трябва ли... Залагаме ли бомби тук? Какво се прави? Ево. Няма никой, няма никой. Там. Не съм заграл, брат. Ма то ние не сме на целия мап. Да, защото сме двама. Ама аз трябва да му свикна на той. Не, то е лесно. Аз съм съпорт. Идват. Браво, Боре. Сега дръж да не взимат бомбата. При мен. Убима. Тук има калашник този. Внимай да не взима бомбата, защото става много опасно. Ах, ти му беше в главата! Нищо не сме заграли без ти. Давай, виж му профилната, брат. Епстин, тъп. Той като компетитив, може да вземаш по 4 бомби. Да. Как толкова бързо е? Майко, че ми изкара кола. Мали, те са много бързи. Брат, те къде се спамва, бе, брат? То той беше за секунди дойде този. Според мен да играем с... Сега ще се тук до той синото камионче, каквото е там. Добре, хубаво. И без ти тук е единственото място, къде да слагат бомбата. Тъй, че сме наред. Ах, нямам бомби. Мале, имам чувство, че... Много са добри! Поне не трябва да чакам, брат. Например, да чакам 30 години да... Не, няма да вземам такова, брат. Шпром, диго. Добре. Оп! Професионален флашбенг. То не е ряд. Убих го. Къде е бомба? Внимай, защото и другия е малко странен. Къде е бомбата, бе? Тя е тука. Ти уби Епстин, той май е най-добре. Аз го убих този с бомба. Но не, още малко да... При мене! Браво, бре, браво. Аз взех АК. Искаш ли АК? Да. Уху! Ей сега. Добре, играя с смолкове. Един професионален флашбенг. Бомбичка. Разсейване. Качваме се тук. Седи от другата страна, ще гледам за нещо. Този цял ден играе, бе! Какъв е този им, бе, брат? Не, туто е първа игра, си ще не сме загрели. Да, той е правилно, той е загрел.
Ай, не, взем. Играй с бързострелни оръжия, не взимай такива някакви скъпи. Емка, брато. Емката е много скъпа, бе, брат. Убиха ли то? Брач, подей. Много бързо идват. Не, аз трябва да му свигна на това и му уйдем аз за първ път го игра. Брат, Не, то е лесно. Ами да, ама аз просто не съм свикнал веднага ми дойдат пред лицето, човек. Направо... Уа, то как му уби? Добре, аз вече до някъде им знам... Знам кое оръжие да взема. Очи от дясно, аз съм отляво. Аз ще играя само с... То ме уби! Не знам как ме уби. Ах, нямам патрони! Човек, аз не знам те как успяват. Не, втория рунд, брат, аз стягам. Добре, следващия рунд. О, сега съм с калашник, направо ще им спукам тихите на тези, брат. Може. А, ето Искаш ли също се бомба? идвали толкова бързо, гледай къде сме, брат. Да, те са тук точно. Купи флашки, добре. Игра флашка и... Фу, той е тук, отляво. Какво биш ти, брат? Той е Нави Джефри. Той корка, брат. То са някакъв читър, аз не го знам. Абе, ти видя ли го, бе? Не, аз вече съм изумен, брат. Дай да се забавляваме всяка този рунд. Не, да, ама... Просто, брат, ти беше ненормално, човек. И двамата са от другата страна. Да, с един му набих малко демидж. Горе от другата страна са и двамата. Единия много малко демидж. Абе, брат! На единия му набих доста демидж. Май. Не. И двамата ли са с снайпер? Да, ето. Набих доста. Мисля, че и на другия е на малко. Пресече по-напред с бомбата. Ма трябваше да си клекнал. Бруби! Добре, убих го. Не, стягам се. Добре, боре. Ай, няма да. Внимай тук, защото става страшно. Браво, боре. Внимавай, защото се опаси. Браво, боре! Има някакъв шанс, ама според мен той е последен. Заповядай. Някой да стане просто. Аз ще игра с АВП. Какво? При мен и двамата. Чакай. Фърнам флашбенг. Добре, аз ще ротейтна. Убих го! Браво, е. Леле! Мистер Крабс! I have an idea! Ай, ще го взема. За фъна. Я виж кой имам в ръката си за фъна, брат. Браво, бе. Сега сигурно ще отиват отляво, зато според мен да отивам от дясно ни. Ела тук, да, точно там. Виж сега, като влием тук, бавно върви.
Внимай! Не, Аз тук са лигахсти оръжия малко, ама... Добре, ами сега втората игра ще сме по-сериозни сега. сега. Пак се пуснахме на Инферно. Сега този път сме заигрели. И ще сме много по-добре. Надявам се. О. Добре, Боре? Ай, Ай, жика. моля. Ай. Но дигалче. Ой, имам идея. Ела двамата да... Ти Заедно. беше най-тъпата идея. Фак, бе, защо се плашна? О, не! Знаеш какво стана, бе? То схвърля така бомбичка, дето си едно стреляш. Не, бре, ти беше много умно, бе. Сигурно? Ти бут ли си? Аз нямам никакви оръжия. Брат, ти беше много умно, човек. Въй, ти не умирай! И те са добри, да знаеш. Видях го. Право е. Нищо. Не го видях. Брат, те са добри, брат. Имат някаква Много мазна са тачка. добри. Виж сега, двамата отиваме отляво. Добре. Мисля, че са разделени, единия винаги е отляво. Добре, флаш. Абе, брат! Видях го. Вързи. Нищо. Това Вивалди е малко странен. Според мен сега ще мисля, че сме отдясните и ще отидем отляво. Пък ако са отляво, пак ще ги убим. Аз ще хвърля молотовка и флашка. Той е там, видях го. Боре, ти уби ли го? Уби го, браво. Внимай, защото може да има нещо. Сега не бъди бален, сега директно излез. Абе, брат. Дай сега да играем. Брат, не съм играл CS много време, човек. От един месец Играй не съм еко, снимал... Еко играй, сега някакви слаби оръжия. Ефчини вземи. Айди, И вземи молотовка и флаш. Абе, брат, коста е. Не издигал се. Маля, аз не знам, те са много добри. Ох, че... Аз не знам как можем да им направим нещо. Учи Аз ще отляво, играя аз се с- опитам да мина отдясно. Добре, аз минавам през стълбите. Брат, как са толкова точни? Ти са много точни, да знаеш. То Вивалди ма препусна на 3 пъти, ама пак ме уби. Не знам, другия е много точен бебет. Не, зеро. Да. Зеро. Зиро. Да, той е много точен. Аз не знам как успяват тея. Те май не ходят никъде. Те май цялата им персоналност е да играят. Оф, направих го. Не знам защо.
Ох, майко. Добре, аз вече аз ги знам какво правят. Живко, знам аз ги какво знам какво направих. правят. Единия стои в единия ъгъл, а другия чакай тук отзаде, Наврян. Видях го. Не, те имат добра тактика между то. Единия е в единия ъгъл, а другия е в другия. Да, ние им хвърляме двамата. Единия, ако го убием и двамата, ако сме живи, с другия по-лесно ще се оправим. Направо. Дай, Лао. Добре. Играй с АВП, играй с АВП. Ти си град много странно, брат. Ой, ти си много хитро играче. Хвърляме смок от него. Такова молотовка, после гранатка, Нека където сега- е смока. Сега нека като играем като контратерористи да се крие минията. Да. Искам, според мен, първия рунд да не купуваме нищо, само една флашка и да видим как ще играят. Добре. Според мен пак са разделени. Учи отляво. И двамата ли са при тебе? Един го видях. Мале, Вивалджи. Вивалджи е малко странен, брат. Човек, малко ме... Аз Вивалджи не знам, брат. Брат, ти защо са толкова добре? Ма то Не такива ще се знам. правят тук, брат. Ти сигурно са приятели също и... Те сигурно цял ден са играли. Добре, този път се парахме на нещо по-различно от Инферно. Тук сега как сме разположени, знаеш ли? Да. Стратегията е минаваме от тука, зад тях. Ето през тука. И тука е А-бомба. И Ма тука е тук за май е бомба целият А. мап. Да, тука е целия. Добре, значи. Ама аз мисля мина отгоре. Аз знам тука как играят. Тука отгоре ще тръгнат да играят, а ние ще отидем от другата страна, от дясно. Виж, отиди Айде, отдолу, аз ще дойда тук. Според мен не трябва да се разделяме, ама хубаво. Не знам, ма да пробвам. Да, тук са. Теб те Мисля, че обикам. са разделени. И те сме изглеждат като тебе. То един се самоуби, брат. Единия си уби съотборника. Можем ли? Тук можем ли? Да, тото е компетче, всеки може да си убие. Пай са, брат. То ако ме убиеш, може да те баннат. Знам. Но аз ще го. Идва. Браво е. Те с мен не са толкова добри. Не знам, странни са. Интересни са. Добре, стратегията е пак същата. Аз тръгвам нагоре, че надолу. Имаш предвид аз нагоре. Да, обърках се. Знаеш какво, ще изляза с тебе, защото ти знаят, че аз сигурно вече съм там. Нищо не чувам. Убих го. Браво е. Брат, смисъл, сега пък са слаби, брат. Да се падат дам някой една на флашка нашото, тука. да се падат някой на Влизай. нашото. Аз я знам флашка. Брат, как ми са Как го флашбенга? убиха? Аз хвърлих флашбенг. Мале. Изгубих си калашник. Тук взимам помпа, брат. Добре, Да Боре, дойдат. стратегията е пак същата.
Ама този път внимавай. Тук, брат, Защото на той заводче, само ако ръшват, станете. така по-добре да си вземем помпи. Да, тук са. Те са Те се самоубиха. самоубиват много Шмат. са прости. Браво, боре. Ако знаеш какво му причиних. Да те гръмна ли са тебе? Ма то тук не може да ги избиваме просто, брат. Те правят едно и също. Ма тази помпа между другото е много силна е. Ай, кажи нещо, кой си млъкнал. Абе, аз просто забравям да говоря. Викам, ние сега ще ги избием. Готово, флашнах. Няма никой, чувам ги, внимай. Мале. Не, те вече са не разбрали, сега минаваме отдолу, брат. Те са големи шмати, те са самоубиват един друг. Сега минаваме Много са отдолу. странни. Добре. Защото те вече знаят. О, добре, аз съм с бомбата. Аз ще се смолкна, за да не ме виждат. Има шанс един виждат да е как тук, тъй че мини отпред, аз ще мина и така отстрани. Брат, защо са толкова прости, бе, брат? А те се самоубиха. Ти се се самоубил, убиха. бе. Те се убиха. То ти... Единия застреля другия и го бамнаха. А, ние спечелихме. Първата ни победа, Боре. С Малко странна някакви... победа. Че беше много странно. Малко забравих да пусна видеото. Това мап не го знам чак толкова добре. О, виж, видях го единия. Там горе, плантвай. То ще ме уби. Къде е? Аре, бе! Къде е? Убих го. Те игра малко... Те с мен не са толкова. Оте, тук между жълто, ако хвърляте и флашбенг, мисля, че съм ги такова. Внимай, защото тук се появява един. Другият по принцип е О, горе. зад нас! Да. Ето ще бъде изнасилен, брат. Какво, откъде знаеш, че си тук? Как разбра, че си тук, между другото? Говори се, Да. внимай сега, защото Минаваме и тук. Кемпи... Майкото с какво ти причини? той е горе. Трудно, ама- Горе. Да, той и долу има... Браво. Ти се самоубиха. Да. Нищо. Имат и... Абе, добре се нищо. получи тук. Да. Просто Имат не и бях с същи имена. най-подходящо оръжие за далечина. Добре, сега съм с много по-хубаво оръжие. Добре. Аз ще смолкна Виж. там, къде ще залагаме бомбата да не ни вижда, защото... Добре, ама мини отдолу. О, Един той идва, откъде знае, че съм тук? един идва. Той ме уби. Чек, те не знам какво имат, ама знаят къде съм. Винаги знаят къде съм. Внимай, Един ще ме заобикаля. зад тебе трябва да е. Да. Да, сега влиза в шахтата. Май.
Не, те си използват нещо, брат. Не, че съм такъв, дето като купят веднага почва хакер, ама няма как да знае, че съм тука, човек. Нещо не мога да си го обясня, брат. Той беше невъзможно. Брат, не знам как до сега не съм че горал, нали? Ама брат, те с мен наистина използват нещо, човек, защото не може да знае, че съм тука, брат. Къде е? Горе. Фак, те не знам на какво са, ама са много добре. Брат, те са ми подозрителни, брат. Брат, срам как ти не са флашва. Ама... Брат, ти видя ли го оня? Как знаеше, че идвам към него, към шахтата, брат? Толкова много въпроси има. Няма как да разбере, брат. Много ми е странно, брат. То няма откъде миним. Имаме само два варианта. Сега нека познаеш, сега ще и от моята. Гледаш са, сега от моята страна. Брат, ти си наистина, брат. Отляво. Много са ми странният човек. Как те, бе? Първо знаят къде сме. Те са много добри, аз не знам какво можем да направим. Дори не ми изгледа толкова добре, ама ти видя ли го, оня? Но още ме е чудно как ме разбра, че идвам към него, към тръбата, брат. Вървях бавно по такъв начин, че не може да ме чуе. Да, се движим заедно. Дори не знам откъде да мина, брат. Виж, мини, аз ще хвърля флашбенг. Ма аз съм Савия Пя, ако го изгубя. Стоят на едно и също място. Да, аз признам, брат, едно и също. Как ми накрушила през тебе? Чекет! Брат, аз... Не, човек, много ме объркам в момента, брат. Така, човек. Как ми знаят позицията, бе, брат? Добре, сега се стягам. Савия Пето съм. Мале, те са някакви читари. Не си играй Савия Пе. Защото... Не дей. Сигурно са долу са сигурно. О, през стената, добре. Браво, Боре, браво! Аз един малко го бих през стената, ама нищо. Да, дото е така фалшива стена. Добре, Боре, се играем с контракт. Те сега ще си мислят, че ще ги копираме, зато и... Ма следвай. Аз ще игра с бойни пари. Ела. Тук върви бавно. Отясно са. Тук са. Чувам ги отляво сега. И двамата са тук. Браво, бе. Браво. Добре, убих ги. Сега ще игра с ФАМАС, защото е много добро оръжие. Дай да се движим заедно просто.
Сега са от другата страна, от другата страна. Мой помощ! Браво, бе! Малко човек. Трябва да се стегна малко. Трябва. Как се качва горе? Аз ще мина от такова дясно да видя. Там са. Мале, уби ме. Внимай, брат. Да, точно там. Внимавай, много внимавай. Не. Според мен е така. Брат, не знам, ама... Все още имаме шанс. Да, но много е странно, човек. Странна игра. Аз ще игра с АВП. Брат, не са толкова добри, просто са разположени на техен мап, брат. Аз на той за първи път играя. Виж, ще гледа отляво, ще гледам отдясно. What the? Как ме стреля, бе? Боре, хелп! Ау, много съм крив! Чек, аз дори не съм се показал и това ме стреля. Чек, не знам. Те са ми много подозрителни. Не знам. Не ги знам какви са, откъде са и що са, ама са ми адски подозрителни. Не знам защо. То не е, че аз съм много добър, да, ама... Биха ли то? Брат, то не знам, много ме е странен човек. Не казвам, че използва нещо, ама... Знае ми позицията постоянно, брат. И то също, чек. Как точно в главата ми са цели винаги? А той ми знае с позицията, човек. Не мога да си го обясня, брат. Не знам. Сега ли ще спираме, Боре? Айде, последна игра. Пуснах ми за... Пуснах ми за още друга игра. И сега сме на люк. На люк съм добър, между другото. Тъй, че тук би трябвало по-добре да се представя. Добре, Боре. Сега целта е първо да ги видим как ще играят. Следвай ме, защото е малкия мап. Не си взимаш нищо. Само един фляшбай. И един смок, защото аз съм с бомбата. Мисля, че играем само на Б. Да, само на Б играем. А, не съм сигурен. На Б играем, на Б. Да, ама играем само на Б. Това как умря, бе? Те с май не са чак толкова добре. Не са никак добре. Не, или пък може да играете нарочно, защото... Може. Да си помислим, нали, те са слаби, някакви слаби. И изведнъж да почнат да не играят адски добре. Може. Както стана предния път точно. Тук Боре няма да те отведе никъде. Да. И двамата са на двете врати. Убих го единя. Убих го и втория. Сега, калашника. Според мен не са толкова добре. Не знам. Странно, лесно ни е. И аз чакай, Боре, трябва сега да спечелиш без мен, защото аз малко ме търся. Добре. Ало, тате? Нищо, игра с Боре.
Да, правим. Ух, че ма стресна. Да, помагам. Не, никак. Ляво, ляво. Да, и сега трябва да приключим. Утре ще... О, не, избъргате, извинявай. Утре ще ги направя. Аз в принцип утре ги правя. На следващия ден. Да, защото имам време. Добре. Не. Да, много сме добре. Да. Да. Абе, не го виждам през прозорца, бе. Сигурно. Не. Чао. Сам се ей. Много отпусната игра, бе. Коста е Много боре, коста е боре, играчи. коста е боре. Малко се стягам. Без да исках извиняй, само баща ми ме търсеше. Нищо, аз просто, брат. А, не. Фот, на стъклото са. О, и теб ли те убиха? Човек, то... Не знам как да... По какъв начин да отида, брат, че да не ме убият. Аз ще играя сега с помпа близко до стъклото. Не. Отиди от дясно. Да, или... Не, ти ще... Чакай, ще смолкна. What? Мале, те са... Отгоре. Точно отгоре, там. Да, точно така където си ти. Внимай, много внимай. Браво. Другият е от горната страна. Тук на вратата, дето сега виждаш. Точно отгоре. Браво, браво. Филипс. Ай, брат, не са толкова добри, просто трябва да разберем как да, по какъв начин да... Как да го кажа? Да играем, да им противодейства. Сега е тук с насаклото. Леле. Тук е, точно там е. Брат, не мога, брат. Ти беше Колко настран. по-бързо от мен, Ти беше човек. настран. Да взема ли Зевс електрошок? Ще се изкарча. Добре, виж сега целта. Отиваме тука, флашвам, хвърлям смоук и да, и живота е лайф. Стой тука и ги разсейвай, аз ще мина от дясно. Знаех се. Един е убит. Урат, другият е до кучиите, зад теб. Да, точно там. Не го видях, какво? Добре, има втори раунд. Ама аз гледах на там и го нямаше. Знам откъде се появи. Сега тук ще ни е по-лесно, брат. Защото ние директно Да. влизаме и те... Дай сега първо флашка. Еми аз И взех засяте. бомбичка, фляшка и смолка ме нищо. Да, добре. Стресига, като си шупиш ли стъклото. Един е мъртъв. Стига е! Абе, брат, Стига, много бързо стрелят и Той играят с нещо, дигъл, човек. той Много няма- разбера. Много добър. Тъй, че внимавай. Ще игра с Имам балет. идея, че бъде близо до прозореца. Или аз, и аз ще стоя тука, или ти. Е така. Долу. Отдолу са. Сигурно един ще отиде на прозореца. Фъга е, това ма уби.
Какво? Как игра толкова бързо е, човек? Не мога Добре, да Боре, разбера. измислих стратегия. Отиваме най-най-вкра, обаче най-най-вкра. Следвай ме. Избери ножка сега, за да си по-бърз. Изберих. Има, следвай. Избрах си едно пистолетче. 5-7. Ей, точно тук. What? Ама ти откъде знаеш, че съм точно там? Бро, Боре. Абе, брат, малката му копичка, бе. Много зле, брат. Боре, не е ли странно как от слаби изведнъж станаха адски добре? Не знам, човек. Те имат стратегия, брат. Ние сега за първи път си играем той, човек. Много ясно, че не бият. Целта е директно да ги ръшнем, брат, казвам ти. Няма го очакват. Целта е да ръшнем веднага, брат. Да не им дадем време да дишат. Извинявам, афака. Браво. Убих го. Сега целта е да влезем Той се възможно криеше най... в шахтата. Имам и идея, тук имам буквално беше идея. тук. Виж, аз Го стоя чу. през прозореца, чупя ги, ама не влизам, а ти минаваш отдолу през оранжевата вратичка, защото те ще очакват веднага да изкоча оттам и че ги изненадаш. Слушай сега. Мини отдолу през вратичката. Аз минавам през прозорците. Долу. Да. И трябваше малко да забавя. Трябваше да минеш отдолу да ги изненада. Нищо. Боре, добра игра, мисля, че ще се получи добър клип. Да. То следващия път ще се получи по-добре. Сега аз поръчно не съм играл много време, а пък и не съм свикнал на тези Wingman. Да, може утре пак да направим видео. Може. Ще видим. Да. Ако съм Хора, благодаря за гледането. Лайкнете и праснете този бутон. Ами чухте Живко. Камбанките естествено. Ево. И чао!